Пресилено, ако се каже, че за Петър Кирилов опазването на традиционното народно творчество е кауза. Това прави той и като певец, и като събирач на народни песни, и като организатор на събития, свързани с фолклора, и като експерт по културата в община Попово, и като основател на сдружение Цветница, което работи за издирването, изучаването и представянето на народното творчество чрез вокалните и танцовите си школи и формации, чрез Националната фолклорна среща Автентичност и съвремие, чрез Националния православен фестивал, именуван на Светите Кирил и Методий, чрез онлайн конкурса Пендара. За Петър Кирилов всичко това не е просто цел и работа. То е мечта и любов. А книгата му 77 песни, имена и истории от Северняшката фолклорна област е само част от мисията. Този сборник е моят първи, такъв по рода си. И един от малкото в Северна България събрал в себе си 72 автентични незаписвани и неиздавани песни. 5 от тези песни в този сборник са мои авторски на фолклорна основа. Не ми отне много дълго време да събера тези песни. Около една година, може би, ми трябваше и ми беше необходимо да подбера най-правилните, тези, които са докоснали мен, и след това те да бъдат дешифрирани. В този случай са дешифрирани от професор доктор Светла Станилова. Върху сборника също работиха и главен асистент доктор Иван Георгиев и доцент доктор Иван Делирадев. Когато го издадох, започнаха при мен да пристигат песни от различни източници, от различни фолклорни области, но най-вече са съсредоточени от Северняшката и Добруджанска фолклорни области. Песни, които не са имали възможността да излязат пред публика, пред аудитория и да бъдат показани на света, както се казва. Ето тук има една такава папка. Тук има незаписвани и неиздавани
333 автентични песни, част от които са на певицата Васила Вълчева. Тя е от Добруджанският край. Също така има и много песни, които са от нашият северняшки край. Ето тук можем да видим дори ръкописите, които са изпратени до мен като текстове. Някои имат мелодии, някои нямат, но да пресъздадеш мелодията е невъзможно. Къде започна всичко за теб? Всички изпълнители започваме с клишето, че пеем от малки. При мен е по същият начин. Аз не мога да скрия това. В невръстна възраст запях първата си песен, различна от моята фолклорна област. Полегнала е гергана. След това последваха и много други. Но може би всяка една насока се дава първо от семейството и от заобикалящата среда на един човек. Първите насоки бяха дадени от моята баба, която пее в представително вокално трио Агра, тук в град Попово, които честваха 35 години на сцена на последното издание на Националната фолклорна среща «Автентичност и съвремие». Техният ръководител Йордан Габровски и хората около тях и аз с тях по сцените ме опътиха по този път. След това последва музикалната школа в града, където изучавах солфеж, за кратко акордеон, след което и паралелно с това моето изпълнителско изкуство тук с вокални педагози, по-нагоре с други и така до ден днешен. Аз съм на мнение, че независимо дали си завършил музикално училище и музикална паралелка, Господ таланта ти го дава, а ти, ако искаш да го развиеш и да го усъвършенстваш, методи и правилни хора по пътя винаги могат да се намерят. Ни тропай, бакари, ни дранка.
грешка нема. В началото беше трудно, защото ние нямахме институция, която да стои зад нас. Събрахме се, тогава и аз дете, не навършил все още 18 години. Тогава беше хубаво, защото ние се учихме един от друг. Нямаше при нас господинът или госпожата, хореографът или вокалният педагог. Ние всички бяхме едно. Мина не много време тази група от 7-8 деца. Направихме първият си обичай. Явихме се на един фестивал в Велико Търново и оттам всъщност тръгнаха нещата. Аз се взех, както се казва, в свои ръце и регистрирахме едно сдружение за фолклор. Сдружението нарекохме Цветница за съхраняване, представяне и популяризиране на местното творчество от попови от региона. Направихме клуб за народни хора Цветница. Тази формация преобразувахме в детска фолклорна група. Създадохме и вокално трио Цветница, които и до ден днешен съществуват. Танцьорите също. Имахме и група за обичай, която беше смесена от децата и от големите. Цветница и сдружението започна и първият фестивал, тази национална фолклорна среща Автентичност и съвремие. През това време успешно реализираше доста концерти на територията и на общината, и на България, защото ние бяхме направили много хубава едночасова пъстра програма. Нещо съхранено до ден днешен. Три сестри джана море юбави, витали да се море напява, коя на юбаво песен пе, села пири на море люле, коя на През 2017 беше първото издание на Автентичност и съвремие, година след това и националният православен фестивал Свети Свети Кирил и Методий. Искам да обърна внимание на този фестивал, защото той е единствен по рода си в Северна България и различен от другите фестивали, които откриваме на територията на България. Това е фестивал за хорови за източно-църковни песнопения. Провежда се в храмовете в Попово и в Медовина, защото и той оттам тръгна. Фестивалът е с конкурсен характер и на всяко едно издание ние разучаваме и фестивален химн, който остава и като подарък, и като спомен на всички участвали хорове, да си носят нещо с себе си по техните родни места от нас. В тези трудни времена, в които се намираме и в момента, успяхме да намерим така проука, ако мога да го нарека, и да организираме един конкурс за северняшка и добруджанска песен Пендара. Този конкурс проведохме онлайн. Тази година отново предстои да го направим и се радвам, че в него се включват млади изпълнители, млади дарования от цялата страна, които
се вслушват, научават и изпълняват песните на нашия край. От тук, откъдето е всъщност нашето родно място, защото песента Синур няма и независимо къде си в България или в света, ние трябва да я изпълняваме, за да се съхраняваме. Предполагам, че имаш някаква идея за това каква следа трябва да оставиш след себе си като човек, който по административна линия се занимава с това. Обучението на тези млади деца, които идват при мен по народно пеене, мисля, че това една следа, която ще остане. Няма нищо по-хубаво всъщност от тази приемственост, защото така, старите и ценни неща, които са ни завещани, те трябва да продължат. С нощи вечер на Мегдана седяхме, либеле, тебе чакам да ми дойдеш, теб те чакам, либе, теб те няма, либеле, теб те няма, джанам, къде ходиш, душо, бе, що ли теб те няма, теб те няма, либеле, теб те няма, джанам, къде ходиш, душо, бе, дружки до Ергени седяха, либеле, я те чакам да ми дойдеш, теб те няма, либе, теб те няма, либеле, теб те няма, джанам, къде ходиш, душо, бе, що ли, теб те няма, теб те няма, либеле, теб те няма, джанам, къде ходиш, душо, бе, що ли, теб те няма. Станахме, либеле, ти не дойде, де ли беше, що не дойде, либе, що не дойде, либеле, що не дойде, джанам, друго любе залюбих, а теб се те няма, що не дойде, либеле, що не дойде, джанам, друго любе залюбих, а теб се те няма. Нещата, с които аз съм се занимавал, винаги са били за хората, такива са и фестивалите.
на Националната фолклорна среща Автентичност и съвремие. В предното издание се включиха повече от 2600 изпълнители, на които ние правим едни безплатни майсторски класове по народно пеене и фолклорни работилници за фолклорни танци и хореографска разработка, които ние им подаряваме, за да влязат в употреба, за да влязат в техният репертуар, да видят как работят едни професионалисти, за да могат те самите да се усъвършенстват. Това е дълъг процес, който всеки, който иска да постигне нещо, трябва да извърви. И върви през целия си път. Ергени с моди сервези, зън, зън, ганкеле, зън, баювата.